Катаракта или глаукома? Разликата, която може да спаси зрението ти. Наскоро при мен дойдоха майка и дъщеря. Една от тези двойка, които ти стават симпатични още с влизането. Майката се беше притеснила, че вече не вижда добре, а дъщеря й се шегуваше, че най-вероятно очилата са й омръзнали. Оказа се всъщност, че и двете имат проблем с зрението, но напълно различен. И точно поради този случай искам днес да ви обясня ясно и просто разликата между катаракта, т.е. перде, и глаукома, т.е. високо вътрешно налягане. Двете най-чести диагнози при хора над 40. Катарактата е помътняване на лещата вътре в окото. Лещата е като обектив на фотоапарат. Когато стане мътна, всичко изглежда жълтеникаво, замъглено, цветовете се виждат бледи. Не боли, но постепенно започваш да не виждаш добре нито наблизо, нито надалеч. Фаровете заслепяват, книгите се замъгляват, цветовете губят своята яркост. Да се върна на майката. Тя беше на 69 години. Казваше, че е трудно да различава монетите, да чете етикетите в магазините. След прегледа установих класическа катаракта и я насочих за операция. Операцията всъщност е много бърза. Тя трае само около 10 минути. Замъглената леща се заменя с нова, изкуствена, прозрачна леща. И след 2 седмици моята пациентка влезна в кабинета сияеща. Докторке, вече мога да чета всичко и даже чета на дъщеря ми дребния шрифт. Докато майката си тръгваше от кабинета ми, дъщерята остана за рутинен ежегоден преглед. Тя нямаше никакви оплаквания. Но по време на прегледа установих, че очният нерв не изглеждаше добре и вътрешното налягане беше леко увеличено. Дъщерята, за съжаление, имаше глаукома. Тих и по-дълъг радец на зрение. Тя не замъглява зрението, не боли, но просто започваш да губиш периферното си зрение, без даже и да го забелязваш. Както обясних в предишното видео за глаукомата, тя често е причинена от високо вътрешно налягане, което води до увреждане на зрителния нерв. Това увреждане, за съжаление, е необратимо. А дъщерята беше само на 45. Всъщност спортистка и никога не си е мислела, че може да има такава болест. Но прегледа диагностицира глаукома. Започнахме лечение с капки веднага и слава богу бяхме хванали глаукомата на време. Тя ми каза нещо много типично, което чувам винаги. Ако не бях дошла с мама, всъщност даже нямаше да си помисля за очния преглед. Сега ще ви покажа едно визуално сравнение между катаракта и глаукома. Катарактата уврежда лещата, а глаукомата уврежда зрителния нерв. Катарактата води до замъглено зрение, а глаукомата няма никакви симптоми. И катарактата, и глаукомата не води до болка. Катарактата е напълно обратима с операция, а глаукомата не е, но може да се контролира. Катарактата се лекува чрез смяна на лещата, а глаукомата се лекува най-често чрез капки или понякога и лазер или операция. Типична възраст за една катаракта е след 60 години, а типичната възраст за глаукомата е след 40 години, особено ако има и фамилна анамнеза, позитивна за глаукома. Нека обобщим. Катарактата е като зацапано стъкло, което можеш да смениш, а глаукомата е като прекъснат кабел. Ако не се хване на време, връщане назад няма. Катарактата и глаукомата са различни, но и двете заболявания могат да ти отнемат зрението. Добрата новина е, че има начини да ги открием на време и да ги лекуваме. А сега ми кажете, имате ли близък човек с глаукома или катаракта? А вие самите преглеждате ли се редовно? Ако искате да научите повече за глаукомата, може да изгледате и предишното ми видео. Натиснете камбанката, за да не изпускате повече здравни съвети и до скоро!